Posta ekipa. Posta. Типа клип типа Ani. Тара! Ти има и мене. Аз доста пъти се смявам. Музичка ето басенчета. Да. Я ще запаля една. Вие виж миксата. Видрахме. Ами, ако и там да, ето това е. Нека прави коктейли, струва. Няма изобщо. Той изобщо няма, да. Ти от хората как да го снимали. Снимам хората. Дай, се снеми 20 минути. Аре. Аре, спирам. Ама, лети, той още на клипче.